Господин Хрелев, защо се разболяват хората? Има генетични болести. Ген, това означава, че идва болестта от майка, от баща, от дядо, от баба. Има болести, които ние и сами тук на земята си ги получаваме. Или, образно казано, когато човек не е в своята си същност и живее както е дадено на земята чрез манипулациите и не може да влезе в себе си, да се отработи самото име, той започва да се разболява. Когато говорим за болести, това означава, че нашето физическо тяло не слуша. И психиката. Или ние живеем в една стара матрица, която тази матрица работи срещу нас. Желателно е, за да не се разболяваме, ние да се научим да общуваме, да се научим да приемаме, да се научим да се молим, да се научим да вярваме, да се научим как да следваме съдбата си, как да следваме самите нас. Защото самите ние сме си пречка в живота. Или човек се ражда, за да може да намери своята същност и да разбере защо е дошъл на земята. За да го разбере това нещо, това означава, че всичките неща, които ви казах, да се научиш да постиш, да се научиш да се молиш, да се научиш да вярваш, да се научиш да приемаш, да се научиш да бъдеш добър, да благославяш. Тези неща, тези благини са важни. И тогава човек, вероятността да се разболее ще бъде много по-малка. Но хората носят в себе си злоба, носят его, носят инат и оттам идват болести. Да, но много хора казват, аз съм добър, защо ми се случва това? Случва му се, защото няма ни наказано непоискано добро. Направил е на някой добро, което той не е поискал и е понесъл кармата на този човек. Можем и така да се разболеем. Тоест да не правим добро, когато не е поискано, както казва пословицата. Точно така. Непоисканото добро се наказва.